For more videos on people's struggles, please subscribe to our YouTube channel. Много опасно подължава. Това са абсолютно частни автомобили, които взимат ви от адреса, ви карат на точка А до точка Б. Това е незаконно. Абсолютно незаконно. Ако те не изпълнат нашите искания, или част от нашите искания за нормален живот, за нормална работа и други, ще блокираме съвсем. Десет години не са променени цените на такситата в София. За тези 10 години кое не се качи? Вие кантар!